Здравейте, това е Аси Попова в едно мое ново видео, в което разказвам как да си направим сами поставка за нощна лампа от подръчни материали. В случая ползвам 2 или 3 по ваш избор 5 литрови бутилки от минерална вода. Нещо, което е добре да бъде рециклирано. Знаете, че пластмасата вреди ужасно много на природата, не може да бъде оползотворена и рециклирана качествено винаги. Съответно е добре, ако можем по някакъв начин да изработим нещо за дома си, което е от пластмаса, която ние неминуемо ще съберем след като сме направили покупка на бутилки минерална вода, примерно. Ето и в видеото да ви покажа малко повече за какво става въпрос. Ето това е, което съм изработила. Идеална поставка за нощна лампа. Съответно тук вътре има, може би виждате етикета. В случая вие може да се опитате да скриете етикета с нещо, което е като с плат, примерно, който е тъмен. Аз ползвам бял плат, затова леко се вижда, но няма значение. В моя случай това е окей. Съответно тези бутилки, едната от тях е отрязана, всъщност две от тях са отрязани по средата и са извити навътре, така че да не са остри ръбовете им. И съответно, когато с Тиксо прибрах двете бутилки една към друга, между другото пуснах и вертикални и хоризонтални линии от Тиксо. Съответно облякох бутилката с тази материя, тези балончета, които са защитните срещу удар. И съответно уших от един най-обикновен стар плат, който имаше някакви дефекти. Използвах тази част от него, която става, за да ушия този чувал, който събрах накрая с помощта естествено на конеца и иглата. Събрах ето тук и съответно най-накрая, за да мога да маскирам шевовите горе, реших да направя на една кука ето това симпатично нещо, което заших с естествено бял конец, за да не се вижда. И сега мога да поставя край леглото си малката си нощна лампа върху това нещо и да ми е много лесничко да си я изключа вечер, когато съм готова да заспя.